12-те месеца. Сценарий Самуил Маршак и Николай Ердман. Режисьор Иван Иванов Вано. С гласовете на актьорите Гергана Стоянова, Златина Тасева, Лъчезар Стефанов, Станислав Пищалов. Преводач Мариана Добрева. Редактор Виолета Такор. Тон режисьор Васил Василев. Режисьор на дублажа Михаил Георгиев. Техническа обработка Ретел Аудио-Видео. Га! Че студ! Ех, да бях полетял, да се постопля. Да, остарях. Стар съм вече. Га! Място де да си намеря. Целият от студ треперя. Студено! Белки, да поиграем на гоненица. Слънце помогни, пролетта викни. Вместо да увесваш нос, зимата не тичай бос. Винаги обут бъди, лапичките ти пази. Ако бъдеш ти с бутушки, вълците ще лапат чушки и мецана ще се лута, а пък ти изгариш тука. Ти гориш. Аз ли? Не съм аз. Ти изгоря, ти! Гори ясно, за да не угасне. Гледай, птиците летят и камбанките звънят. Зайкът гони! Няма да ме хванеш! Ще ви настигна! Няма да ме настигнеш! Не бива така. Не е честно. И вие ли? Вече няма да играя с вас. А ти, заек, скачай! Подскочи и махни с опашката. И си наклона. Ама опашката ми е къса. Как смеете да ми се присмивате? Какво ми е? Ето къде сте! Здраве желая, красавице! И на какво се радваш толкова? Съкровище ли си намерила или добра вест си получила? Един заек играше на гоненица с белките. Точно тук. Не ми вярвате, нали? Как да не вярвам? Виж какъв ден е днес. Старата година свършва и започва новата. В навечерието на нова година се случва какво ли не? Какво? Слушал съм от дядо ми, че неговият дядо му е разказвал,
че точно преди Нова година бъди здрава, красавице! Благодаря. И вие бъдете здрав. Та значи, дядо ми казваше, че точно преди да настъпи Нова година, дядо му го завел да се срещне с всичките 12 месеца. Старецът видял на куп цялата година, и зимата, и лятото, и пролетта, и есента. И? Самата истина е. Бъдете здрав. И така съм си здрав. Гледай ти да не се простудиш. Защо си дошла тук в този мраз? Мащехата ми ме изпрати да събера съчки и клони. Я виж ти. Значи си сираче? Дай да ти помогна. А после ще се заема с моята работа. А вашата работа каква е? Трябва да отсека елха за самата кралица. А с кралицата шега не бива. Ако не й хареса елхата, може аз да пострадам. И какво може да ви направи? Ще направи това-онова. Макар и да не е по-голяма от теб, след смъртта на родителите си стана пълноправна господарка. И на себе си, и на другите. Значи и кралицата ни е сираче. Мъчно ми е за нея. Как да не ти е мъчно? Няма кой да я научи на ум и разум. Какво? Ненаучена ли ще си остане? Неграмотна? Защо неграмотна? На грамотност я учат. Има си учител. Професор по тяхному. Му е величество. Готова съм. Смея да отбележа, Ваше Величество, че сте направили 3 грешки. Така ли мислите? Сега ще изчезнат. Вижте. Ето, че няма нито една грешка. Нямам търпение да пиша. Тревичка зелене, слънце заблестя, лястовичка в гнездото при нас долетя. Ще напиша само тревичка, зелене и край. Тревичка, не. Ще ви помоля да подпишете заповед и 4 указа, Ваше Величество. Добре. Но тогава няма да дописвам зелене. Достатъчно. Готово. Време е да се залавям за работа. Да търся елха. Елате да ви покажа една елхичка. Толкова е красива и кичеста. Какво пък? Покажи ми я, щом не си уморена. Ама вие какво? Изобщо не съм уморена. Ох, уморих се. А сега ще си позволя да ви помоля да начертаете Как ли да чертая?
само вашата височайша резолюция на тази молба. Ама какво трябва да напиша? Едно от двете, Ваше Величество. Или да се убие, или да се помилва. Помилва. Убие. По-добре да напишат да се убие. Това е по-кратко. Ваше Величество, какво написахте? Нима пак направих някаква грешка? Трябваше да напиша обие, така ли? Не, думата написахте правилно. И все пак направихте много груба грешка. Без да се замислите, убихте човек. А знаете ли, че може и вас да убия по-късно? Ако поискам, още днес. С какво ви разгневих, Ваше Величество? Каквото и да кажа, вие твърдите, че е грешно. Каквото и да напиша, вие казвате не така. Простете, Ваше Величество, никога повече няма да ви противореча. Така ли? Да продължим урока си тогава. Питайте ме нещо. Колко е 6 по 6, Ваше Величество? 17. Абсолютно вярно, Ваше Величество. А колко е 8 по 8? 3. Правилно, Ваше Величество. А колко е... Колко та колко? Колко сте любопитен. Пита ли, пита. По-добре ми разкажете нещо интересно. За каква? Ами, нещо новогодишно. Нали сме в навечерието на Нова година? Ваш покорен слуга. Ваше Величество, годината се състои от 12 месеца. Месеците идват един след друг. Всеки месец ни носи своите подаръци и развлечения. Декември, януари и февруари парзалене скънки, пътуващи панаирии. През март започва топенето на снега. През април изпод снега надничат първите кокичета. Нима? А ако поискам вече да е април? Много обичам кокичетата. Но това е невъзможно, Ваше Величество. Пак ли? Не аз, Ваше Величество, а природният закон. Ще издам нов природен закон. Седнете на чина ми и пишете. Сега аз ще ви диктувам. Пишете. Тревичка зелене, слънце заблестя. Да, пишете. Преди новата година заповед подписахме една. Да излезе и разцъфне незабавно кокичето изпод снега. Тревичка зеленее, слънце заблестя, лястовичка в гнездото при нас долетя. До утре наберете кокичета в гората и вие ще получите злато за награда. Колкото са кокичетата в кошницата, толкова ще са и жълтиците.
А на нас точно сега ни се скъса голямата кошница. В тази кошница ще се събере повече злато. Кошница си имаме. Ама къде са кокичетата? Какви ти кокичета посред зима? Я гледай, какви преспи са натрупани, чак до покривите. Гледай ти, каква виелица се вдигна. Може сега да си цъфтят тихичко под снега. Това им е работата. Какво? Стопли ли се, че трябва да тръгваш отново? Къде? Далече ли е? В гората. За кокичета. Ама какви кокичета сега? Такава ли, че не се вижда нито небето, нито земята? Стига приказки. Тръгвай. И не се връщай без кокичета. Ох, не мога повече. Ох, не мога повече. Вълк! Всички животни в гората спят преди нова година. Всички съседи спят. Всички мечки спят. Байчета, байчета, зайчета, зайчета, вкусни зайчета. Само аз не спя. Мисля, вървя. Вървя и мисля. Да, за своята беда. Мисля и вървя за своята беда. Моята беда е безсъница. Моята съдба е глад и самота. О, замири се ми на човешко. Може и да си намеря вечеря. Га, га. Върви си по пътя. Не закачай никого. Гледай да закача теб. Погледът ми е остър. Виждам надалеч. И какво виждаш? Огън! Огън? Къде? Къде? Там! Надясно! Вярно. Нещо свети. Гори, гори по-ярко, лятото ще бъде жарко, а зимата по-топла, пролета по-мила. Гори, нали е ясно, не бива да угаснеш. Гори и се разгаряй, блести и се разжаряй. В горите и тази година нека и да има. Нека кошерите пак от мед да преливат так.
а пък снопите в полето да се диплят до небето. Гори, нали е ясно, не бива да угаснеш. Добър вечер. И за теб. Вечерта нека да е добра. Разрешете ми да се постопля на вашия огън. Какво пък? Стопли се, щом си дошла. Какво е това? Кошница ли? Да не си дошла за шишарки. Не. Не за шишарки. Да не би да е за гъби? Не за гъби, а за цветя. Мащехата ми ме изпрати за кукичета. Чуваш ли, братко Април? За кукичета. Значи е твоя гостенка. Посрещни я. И аз бих се посмяла, но не ми е до смях. Кралицата обеща цяла кошница с злато на този, който и занесе в двореца кошница с кукичета. И мащехата ми ме изпрати в гората. Лоша работа, гълъбче. Не е време за кукичета. Трябва да се изчака месец април. Знам това, дядо. Ама какво да правя? Благодаря ви за топлината и за добротата. Почакай, девойче, не бързай. Братко Януари, отстъпи ми за малко мястото си. Бих отстъпил, но не може април преди февруари и март. Не става дума за мен. Добре де, и аз ще отстъпя. Щом е така, да го направим. Ручейчета, побързайте. Разтопете се снегове. Излизайте, мравки, след зимния студ. И мецана се надига в горската хралупа. Песен птиците запяват и кокичетата разцъфтяват. Познах я веднага, щом я видях. Ние, зимните месеци, добре я познаваме. Ту ще я срещнем с ведро на реката, то в гората с нарач дърва. И винаги е весела, учтива. Върви и си тананика. И ние летните месеци я познаваме не по-малко. И още как. Преди да е изгряло слънцето, тя вече е в градината. Полива, плеви, почиства гъсениците, а като дойде в гората, внимава клонче да не прекърши. Щом всички я одобрявате, аз ще й подаря своя вълшебен пръстен. Подари го. Решението е твое. Благодаря ви за добротата, стопани. Ето ти за спомен пръстен. Ако изпаднеш в беда, хвърли го на земята и кажи: търкул ми се пръстен по земята, на доброто на крилата, псенки летни есенни мъгли, по зимни пътеки
и до огъня се спри и ние ще те намерим. Всички ще дойдем. С бури, виелици и есенни грамотевици. Само не показвай на никого пътя към нас. Този път е забранен. Ще умра, но на никого нищо няма да кажа. Прощавайте, братя месеци. Прощавай, сестрице! Ей, ленивке! Небесна луна! Покажи се иззад облаците! Бъди добра! Изпрати гостенката ни до дома й! Братко Януари, взимай жезъла си. Почакай малко, рано е. Отвела я е. Благодаря. Време е. Отвъд северните морета, през сребърни врати, пускам свободни на воля да вилнеят 3 сестри. Буря, най-голямата сестра, да разпали в огнището жарта. Средната сестра пък скрежа, сребърен котел да зарежда. Докато за пролетта се готви, летни гозби да приготви, а последната от тях брулеща виелица да забрули, да завие, всичките следи да скрие, да засипе със снежец чак до близкия градец. И пътечка, и партина. Нова година, Ваше Величество! Бъдете щастлива! Бъдете щастлива, Ваше Величество! Аз винаги съм щастлива. А новата година още не е настъпила. Между другото, Ваше Величество, днес е 1 януари. Грешите! Колко дни има декември? Точно 31, Ваше Величество. Значи днес е 32 декември. Каква прелесна шега! Изобщо не се шегувам. Така, утре ще бъде 33 декември. В други ден 34 декември. После
35 декември, 36 декември, 37 декември. Декември няма да свърши, докато не ми донесат пълна кошница с кокичета. Простете, Ваше Величество, но няма да ви донесат. Пак ли? Да, пак и пак, Ваше Величество. Истината ми е по-скъпа от главата. Няма 37 декември, а 8 по 8 е 64, Ваше Величество. И кокичетата няма да цъфнат преди април. Точно така, Ваше Величество. Не преди април. Глупости. Ако след 5 минути нямам кокичета, след 10 минути вие двамата няма да имате глави. Господин канцлер, пригответе присъди и за двамата. Ваше Величество, аз се отговарям само за градинските растения. За горските отговаря главният лесничей. Така значи. Отлично. Господин канцлер, подгответе присъди и за тримата. Честита нова година, Ваше Величество! Господин канцлер, подгответе присъди за 4 души и 1 папагал. В изпълнение на вашата заповед, тези жени са донесли в двореца цяла кошница кокичета. Музиканти, свирете! Нова година настъпи. Декември свърши. Можете да ме поздравявате. Честита нова година, Ваше Величество! Бъдете щастлива! Честита нова година, Ваше Величество! Честита нова година! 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 Честита радост! Честито кожухче! Честита козина! Ето ти за нова година борова шишарка! А на теб елхова! Борова, елхова! Борова, елхова! Борова, елхова! Честита нова година! Честит празник! Щом чухме кралския указ, с дъщеря ми си помислихме. Ще измръзнем, ще загинем, но ще изпълним волята на нейно величество. Взехме кошницата и отидохме в гората. Вървим си ние, вървим и изведнъж виждаме езеро. Розово, като чиника. А по бреговете му цветя, виждани и невиждани. Невиждани. Невероятно! Конете, кожухът ми, облечете се всички. Отиваме в гората, на езерото за кокичета. А тези жени ще ни показват пътя. Ама ние не знаем пътя. Не го знаем. Заварената ми дъщеря донесе цветята. Тя беше в гората, негодницата. А тя къде е? Оставихме я пред вратата. Пред
Пред вратата? Добре. Точно след 5 минути да е тук. И не закъснявайте. Ако държите на главата си, не закъснявайте. Не ни погубвай. Не ни погубвай. Отговаряме с главата си. Кралице, Ваше Величество, тя се съгласи да отиде за цветя, но отказва да покаже пътечката. Толкова е упорита. Но ние ще я надхитрим, Ваше Величество. Нека тръгне сама. А дъщеря ми ще се промъкне след нея. Ние пък ще вървим с шейна по следите на дъщеря ми. Оседлайте конете, шубата ми. Това е мястото. От тук видях огъня. Ох! Ти откъде се взе? Така значи, опитвате се да ме измамите. Съжалих ви, а не трябваше да го правя. Да се връщаме. Не можеш да се върнеш. Самата кралица идва насам. Ето я, заварената ми дъщеря, Ваше Величество. Значи, ти знаеш къде растат цветя през зимата. Кажи какво искаш. Всичко ще ти дам. Само покажи къде намери кокичетата. Да вървим. Показвай. Простете ми, но не мога да изпълня молбата ви. Не бива. Молба? Това не е молба, а заповед. Веднага ни заведи при кокичетата. Така значи. Вземете и шубата. Вземете и кърпата, и ръкавиците. Ох, пръстенчето ми. Какво красиво пръстенче! Откъде си го взела? Няма да кажа. Как смееш? Казвай веднага.
Няма да кажа. Тогава се сбогувай с това пръстенче. Търкулни се пръстен по земята, на доброто на крилата в сенки летни есенни мъгли, по зимни пътеки до огъня спри. Дръжте я! Дръжте я! Пролетта настъпи. Не може да бъде. Така не става. Кокичета! Къде? Къде са кокичетата? Но това не са кокичета, а момини сълзи. Къде са момините сълзи? Това са маргаритки. Какви маргаритки? Тук няма никакви цветя. Всъщност, къде са цветята? Изчезнаха. Затова пък се появиха ягоди. Ох, не мога да дишам. Горещо е. Мисля, че получих слънчев удар. Вода! Вода! Помощ! Помощ! Аз летя! Да се връщаме! Ние сме с Шейна, а пътят е наводнен. Към върха! Към върха! Стойте! Ще заповядам да ви екзекутират! Вижте! Сняг! Пак е зима! Това е много вероятно. Нали сега е януари? Толкова е студено! Ще се разболея! О, загубени сме! Крачетата ми! Ох, ръчичките ми! Ей, дядо! Помогнете ни да се измъкнем от тук. Ще ви възнаградя кралски. Злато, сребро, каквото поискате. Нищо не ми трябва. Имам си всичко. Я колко сребро. Не сте виждали толкова. Не вие на мен, а аз на вас мога да подаря. Казвайте, кой какво иска за нова година? Кой какво желание има? Аз искам в двореца. Но няма с какво да отида. Ще има. Аз бих искал всичко да си дойде на мястото. И всичко с времето си.
зимата зиме, лятото лятос, а аз у дома. Ще бъде изпълнено. А ти какво искаш, войниче? До огъня да се сгрея, ми стига. А на нас двете по кожухче. Почакай, къде бързаш? Ама какво да чакаме? Я кожухче, я кучешка кожа. Само сега, по-бързо. Вземете, облечете ги и да не ги съблечете. Ама, че си глупава. Като ще искаш кожух, поне да е от самур. Като не го искаш, дай ми го на мен. По-топло ще ми бъде. Как ли пък не? Я го дай. Ех ти, кожух от куча кожа измоли. Ще ти отива. Лаеш като куче. Точно така. Ти си куче. Не, ти си куче. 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 Куче, куче, куче. Тръгвай, войниче. Върви право напред. Наблизо гори огън. Като стигнеш, ще се стоплиш. Жалко е с такива бутушки да тичаш по горски пътеки. Ей, работници от Снежната гора! Имате ли писана шейна? Със самурено седло, украсена със сребро? За конете не мислете, само малко потърпете. Ще дам коне красиви, с гъсти буйни гриви, с сребърни подкови, потропват крак готови. Здраве желая на всички! Разрешете да се стопля. Защо не се приближите и вие? Не можах да те позная. Истинска кралица. Какво? Какво говориш? Почакай само! Какво правят те? Не съм виждала тези кучета, но познавам гласовете. Защо се лаят, а не се защитават? Те друго не умеят. Сега си измолиха кучешките кожи, но и преди си лаеха. Ту мащехата дъщерята, ту дъщерята мащехата. Нима ще си останат кучета до края? Защо? Нека поживеят при теб 3 години. Да пазят двора на къщата. А след 3 години, ако са станали по-смирени, ще им свалим кучешките кожуси. Скъпа гостенке, приготви се за път, докато не се е разиграла виелицата. Така да бъде. Ще ти подаря за сбогом своите камбанки. С повече звънчета пътят е по-весел. Ех, да бяха ни откарали и нас на тези бели коне.
Ако заповядате, ще помоля, Ваше Величество. Не е нужно да молиш. Аз все още съм кралица. Слушай, откарай ме. В замяна ще те възнаградя кралски. Благодаря. Не ми трябват подаръците ви. Как смее да ми отказва? Явно не си го казала както трябва. И тя ти е отговорила така. Така говорят кралиците. Те заповядват, те не молят. А вие поговорете с нея не по-кралски, а по-човешки. Бъдете добра. Опитайте, моля. Мисля, че разбрах. Моля те, закарай ни. Много премръзнахме. Разбира се, че ще ви закарам. И шуба ще ви дам. И няма да си я взема после. Знам какво е това новогодишен студ. С Богом, Април. С Богом, мила! Чакай ни на гости! Всички ще дойдем при теб. Всеки в своята дреха. Благодаря ви, братя месеци! Няма да забравя новогодишния ви огън! Ще се радвам да забравя, но няма как. Добър път! Лек път! Притихва младата луна. Звездите угасват една по една. През открехнатите порти слънце огнено излиза. И ръка за ръка води новия ден и новата година. Гори и се разгаряй, блести и се разжаряй.